И второто решение, което взеха, да даваме 5% от брутния вътрешен продукт за въоръжаване. Отново ще го даваме рекет на тях. Тази година взехме 20 милиарда заедно. И пак няма да вършим бюджет. Ще трябва да вземем още 10 или 30 милиарда. Като започнем да даваме по 10 милиарда за въоръжение допълнително, без да ни дадат шанс да изкараме. Защо без да ни дадат шанс? Тук е Павел Стоименов, бела павка, който е с една мотика. Павел е земеделец. Знаете ли какво иска Павел? Иска само вода. Тази вода да не име бащиния на тези. Тя е наша, на българския народ. Ние открихме 12 000 лицензирани са регистрирани нелегални сметища и още 8 000 има, които са в процес на регистрация. Подпочвените води до 70 метра в България са замърсени. Плажовете в България, когато човек плува, прави такъв фекален слалом. Нали, те плуват и ти трябва да ги избегнеш. В Албена ние показахме как тръбата, която трябва пречиствателната станция да излива пречистена вода, в природен резерват излива фекали. Казахме да го правят и започнаха да изливат на плажа. Спрямо Европейския съюз ние имаме 96% чисти води. Айде кажете как работи тяхната статистика. Или ние не виждаме нещо като хората, или те не виждат. Павел Стоименов и другите земеделци искат да поливат, за да може тази вода, когато се филтрира, защото вижте, когато се полива, водата не се губи, тя пак отива долу. Но от този кръгорад тя се пречиства, иначе се осолява, стават проблеми. Предлагат да построят съоръжения за милиарди за тяхна сметка, забележете. И в българската хазна да влязат поне 5 милиарда допълнителни лева и българите да едат чисти български зеленчуци на по-ниска цена. Познайте какво казва Борисов и Пеевски? Не! Знаете ли защо? Защото им дават пари да вкарват зеленчуци от Европа, от Турция. Те вземат директно пари без да произвеждат. Кой обаче плаща цената? Българския народ. Европа интересува ли е българския народ? Обаче Европа казва, нас не ни интересува, че нямате пари. Но искаме от вас още 10 милиарда. Добре, ние как да изкараме? И на мен често ми казват как един българин да си плати данъците, като те не му дават да извършва икономическа дейност. Не ви дават да работиш, а искат само данъци да плащаш. Павел Стоименов не само, че не му дават да полива, а това, което се случва в момента, искат да го унищожат. Защо? Защото е неудобен. Какво се е случило? Той е един пример на репресиран човек. Европейския съюз и Европейската комисия за правата на човека, ООН, би трябвало да обърне внимание на един такъв човек. Забележете, той има 3 стопанства в Симитли, където е родния град, в Гълъбово и в Плевенско Брест. Решил е в родния си град да създаде фуражен завод и дава работа на 300 човека. Там има безработица. Какво обаче правят? Кмета на Симитли решава да се разправи с Павел Стоименов, защото не му е симпатичен. Имам запис на човек от ДПС, който казва, че са го изпратили в Плевен да отиде при НАП, ДАНС, икономическа полиция, ГДБОП, басейнова дирекция, за да съсипят Павел Стоименов, защото кмета на Симитли е казал, че той трябва да бъде съсипан. Същата заповед се предава в Гълъбово, същата заповед се предава и в Симитли. И сега, този човек, който е взел 20 или 30 милиона, за да направи завод, и той трябва да ги върне, ако работи
и има добри условия следващите 15 години. И на него му спират работа. Добре, той фалира, отива да живее в чужда държава. Какво става с тези 300 семейства? Трябва да дойдат да работят в Брюксел. Какво става с парите за бюджета в България? Откъде пенсионерите ще вземат пенсии? Откъде ще има пари за здравеопазване? Откъде ще дойдат парите, с които трябва да платим дълга за следващите 10 милиарда на година, които трябва да даваме за въоръжение? Аз ще ви кажа от никъде. Парче по парче ще вземат държавата, докато ние като българи останем без нищо. И ще бъдем едни хора, които и в Европейския съюз ние виждаме, че тук нямат уважение към нас. Но тогава ще бъде тотално, защото няма да има къде да се приберем. Когато един човек е бездомник, всички го подритват. Ние не искаме да сме бездомници, имаме си държава и можем да се разправим с тези хора. Но нас ни пречи демокрацията в екшън. Така е. Не, тези ни пречи, защото ще ни изпратят виждани на тези полицаи. Вярвайте, много от тях ще дойдат да защитават демокрацията в България, защото тя е ощетена. Те са демократично избрани, в кавички. Демократично унищожават българския народ и нито една медия, ето днес, нито една медия не дойде да отрази нашия протест, а сме изпращали 10 дена на стотици места, говорим за европейски. На стотици медии сме изпращали информация. Единия път, предния път, като дойдохме, казаха, вие баш днес ли дойдохте, то няма никой в Европейския парламент. Днес пък казват, много хора са вътре. И така не е добре. Как е добре? Ако дойдем да кажем да живее Урсула, да живее Бойко, ще дойдат, ще отразят, ще кажат доволни български граждани, са дошли да изказват своето възхищение от Европейския съюз, от доброто управление на Урсула, тя ще дойде да се здрави с нас. И Бойко Борисов и те ще дойдат сигурно с 300 човека охрана и 3 линейки. И те да кажат, ето да подарим доволните хора. Така че, нашето основно питане, защо България, Европейската комисия, Европейския парламент преговарят с мафията? Ако в България преговарят с мафията, нека в Италия да преговарят с мафията, във Франция да преговарят с мафията, с Германия, във всяка европейска държава да не преговарят с правителствата с мафията. Нека да ги видим как ще се чувстват тогава. И когато тези полицаи са купени не да ги пазят, а да ги мачкат от мафията, как ще се чувстват тогава Урсула фон дер Лайен и всички ръководители? Така че това е нашия въпрос и смятаме, че всяко решение и всички данни, които дават тези хора, са фалшиви. Няма как на база тези данни някой да вземе решение, на база на което ние да влезем в Евросъюза. Ето тук е Емил Русанов, който преди казва, ти си путинист, но той излиза, че в Русия демокрация е сравнени с Европейския съюз. Защото ние пак казваме, не сме против европейските ценности, но не сме ги видяли. Ние само сме чели за тях. Ние не сме против европейската валута, ама ние не сме видяли европейския стандарт на живот. Не сме видяли европейското здравеопазване. Вижте какви са улиците тук. Вижте какви са в другите европейски държави, вървете ги вижте България. Добре, за 18 години Европейски съюз, поне 2 улици не можаха ли да направят да изглеждат като европейски? Поне 2.